Специален поздрав за всички фалшиви рапърчета, където качка сумки и си екипа. Файфа, клопяжо, римовия дизайнер. Кръвено топ да го духа планета Пайнер. Беззадни рапенца гнили ще бъда провокатор. Ако вие сте юзери, аз съм администратор. Няма какво да слушам направо, височа изход по вида ти съдя, че си от ромски происход, върховни рими, направо пълна излагация. Ако това ви е рапа, загубвам всякаква мотивация. Майка ти мисли, че си срам за нашата нация. Бия тиш от гърба, дано последва емиграция. Имаш 1 милион пропуснати възможности, плюем на пагона, ти не долавяш тънкости, да прости, няма шанс да се класираш, наказан си, някакво изобщо се ангажираш. Причината е ясна, по темето ще те празна, защото римата ви е като антонимна класна. Ако ви е доброволно, ще бъде доброзорно. Курво, видях баща ти да участва в гейско порно. Нормално е да получиш такива склонности. Част от поколение без морални ценности. Не мерси, златна пишка ще ти връча. Сега си паля 120-ката и си почивам в тъча педали, описващи римови атентати. С нетърпение чакам за следващите кандидати. Стривам, загъвам, свивам, паля и слагам лига. Не забравяй, че си долу в хранителната верига. Поздрав за Файфа Клок, римов тероризъм. Половината тука, всяка страна от шиба на аутизъм. Кури.